Здравейте! След успешен лов реших да се направихме суджуците и тук е месото, което обиръските от джоланите, от ребрата. Реших да направя прясна наденица, защото Елена беше доста стар. Купих си малко свинско месо, имам 5 кг месо от елен. Даже не съм го обезжилил много хубаво, защото ще е прясна наденица. Правих си трапезица, обрезките ги отделих и сега ще ги сложа към наденицата. Тази наденица, прясната, ще бъде с пресни подправки, магданоз, връзка и половина, ако имате, прас, домати, пипер, сол и черен пипер. Това са подправките за тази прясна наденица. И сега почваме да я мелим и да я правим. Праза и месото ги меля заедно. Се пристегна машината, че забравих. Така, месото го смляхме. Сега слагаме подправките. Поръсвам първо солта. И така, сложихме солта. Имаме по 15 грама сол. 3 грама черен пипер на килограм става въпрос. Значи сложихме прас и половина, който обича, може да сложи повече. Аз просто нямах повече, затова го сложих. Магданоза ми е една връзка. Връзка и половина също е идеално. Сега, ако някой му се занимава, може да, или ако няма такъв уред, не всеки може да има вкъщи, може да си го нареже това на ръка, но много по-бавно става. Аз просто го смивам. Значи, имам към една зелена пиперка, една жълта пипер, една и половина зелени, една жълта пиперка, 5 домата и това всичкото сега ще го смеля в миксера. Не е затворен добре. Така, смляхме си това, поставяме го и него. За да стане прясната наденица, винаги се слага вода. Това стана като вода. Значи на 1 кг се слага около 100 грама вода.
Така се меси и се пълни и по-лесно и се умества по-лесно. Защото не слагаме обикновено и с сухата подправка, слагаме суха подправка, не я мелим с подправката като при суджука. И за да се получи и да се пълни по-лесно, се е добавило винаги вода. А може и да не е вода, може да е бира. Аз в този случай, ако не ми е достатъчно водна, ако преценя, че не е достатъчно водна и ми трябва, ще използвам доматен сок. Защото доматеният сок и доматито убиват аромата на дивото, който знае. Аромата му не е така силен, някои хора не харесват аромата на дивото. Така, объркахме я добре. Не ми се наложи да слагам, достатъчно беше това. Виждат се джили. Някой ги отделям, някой не, но това е прясна наденица, толкова не е. Ми се наложи да слагам доматения сок, защото това, което бях направил от пресните подправки, така казани, го оводни достатъчно и мисля, че добре ще се пълни. Виждате сместа. Това даже може да се направите всичко. Не само прясна наденица, шашлък. Това е една много добра рецепта за сърнешко. Разбира се, който обича дивия вкус, защото знаете, сърната, дивото си. Но може да заместите дивото с телешко. Това също е. Сега след като свърших да я меся, ще оставя за 1-2 часа да си поеме хубаво подправките и ще я пълня в червата. Червата, които ще използвам, те са от 28 до 30 мм. За прясна наденица, по-тънички. За суджука се използват по-дебели, от 35 до 38 мм. За да не изсъхва толкова бързо и да остава по-добър. А тук трябва по-тънички, за да могат да се изпикат по-бързо и да останат по-сочни. Показвал съм и в други видеота, но за който гледа за първи път да обясня. Червата ги накисваме в топла вода, но не много толкова, да търпи ръката. И преди да почнем да пълним самото черво, го пълним с вода, за да може да го отваря вътре. Също така, за да не се къса, додаваме малко кайма отпреди. И нахлузваме червото. Тук няма значение толкова дали ще влезе въздух или не. Но пак придържаме да се изпълни хубаво червото. Виждате размера на самото черво.
който желая, може да не се слага и свинско, не е задължително. Просто аз обичам да ме е малко по-мазничка и както казах, имах обрезки полутлъсто. Може да се сложи гърда, може и друго. Аз ми бяха останали обрезки. Полутлъсто месо и го сложих. Всичко е според вашия вкус. Ако не обичате свинско или ако не едете свинско, не е длъжно да се слага. Просто ако имате малко по-мазното, ако е хубава сърна, тя има мазно, може да запазите. Ако не е само това, след като си я напълним, почваме да я въртим. Едното наляво, другото надясно. Който иска, може и да не я върти, а направо да си я направи. Ето е. Хоп. Аз ще я правя така, защото че замразя. За кратко време не й пречите, но за по-дълго време не е хубаво да стои, защото има сол и другите подправки, но за месец, месец и половина не е проблем да стои дълбоко замразена и да варите да се печете. Успехи на вас! Ето е готовата ни продукция. Изпечена. Вижте как изглежда отвътре. Миризмата е страхотна. Бон апетит!